Едва ли могат да се намерят по-точни думи, описващи представеното в книгата «Българите в Аржентина» от тези на подзаглавието й «Културната дипломация на новата емиграция». Заблудяващата творба на Аксинья Иванова и Иван Цанков, самите емигранти, разказва много повече от история, свързана с последната вълна на новите български заселници в Аржентина. Това е историята на една любов към двете страни. Чрез повествованието за тяхната работа като културни посланници, читателят ще открие един непознат и вълнуващ свят. С създаването на организацията «Българите в Аржентина», а оттам на информационен портал, първите български медии в Латинска Америка, радио, телевизия, подкаст, както и на документални филми, различни културни продукти и инициативи, Иванова и Цанков работят за съхранението и популяризирането на националните си ценности в тази толкова отдалечена от родината им земя. Олицетворявайки неукротимия, издръжлив и съзидателен български дух, авторите правят с този труд значителен принос към дългата история на познанство и приятелство между Аржентина и България. Изданието е новаторско в технически аспект. Интегрираният в него QR-код дава възможност за достъп до обширна мултимедийна информация, допълваща написаното, превръщайки четенето в динамично, ангажиращо и приятно преживяване. Нещо, което не може да бъде постигнато само с печатен текст.